Здравейте, приятели! Добре дошли в канала ми! В днешното ми видео ще ви покажа едно от моите упражнения. И това са коремни преси. Следващото упражнение, което ще направя, е за долната част на корема. С това видеото им приключва. Не пропускайте да се абонирате за канала ни и не пропускайте да дадете лайк. До скоро, до нови срещи!